петък следобед, малко след 5 следобед гледате всеки следобед с мен, Криси. Оставам ваша компания във времето до 18 часа. В следващите минути ще си говорим за круизната мода. Всички вече си мислим за море и макар времето навън да не е особено лятно, все пак този е сезона. Много хора в последните години избират круизите като възможна почивка. Повече за модата на круизите ще разберем в следващите минути. Започва рубриката ни Дрес-код с Веселка Кръчунова. Здравейте и добре дошли! Здравей, Криси! Здравей, Йордана! Наш гост днес е бизнес-дамата Йордана Димитрова, която е Мисис България 2012 година. А освен бизнес-дама и Мисис България, тя е майка на две прекрасни деца, момченце и момиченце. Допреди малко си говорихме, че последното бебе я е разкрасило невероятно. Много здравей, благодаря. Йордана. Освен всичко останало си човек, който ходи по круизи. Да, много ми е приятно да съм ви на гости, особено на тази интересна и така любима за мен тема – круизите. От клюкарското място Фейсбук научавам много новини, но разбрах, че си била на два круиза през пролетта и в началото на лятото и затова си позволих да те поканя, за да ни разкажеш малко повече за дрехите, които подбра, как ги подбра, защо ги подбра и да споделим нашите впечатления общи, тъй като аз също съм ходила на доста круизи, за зрителите ни, които тепърво им предстои да отидат на подобна почивка. Да, съвсем скоро, преди две седмици се върнах от круиз. Винаги е много вълнуващо, когато приготвям багажа си, защото самото преживяване круиз е малко по-различно от стандартната почивка, на която сме свикнали. И отиваме обикновено сме на едно място за една седмица или за 10 дни, докато круиза там по-специфичното е, че всяка сутрин се събуждаш, отваряш парденците и си на някое ново, различно място, в нова държава, нова ривиера. Така че предизвикателството е голямо, когато събираш куфара с всички дрехи, които трябва да побереш вътре. Така че аз много внимателно планувам моят багаж, за да не пропусна нещо. Започвам с това, че гледам каква ще бъде прогнозата ориентировачно на местата, където ще бъдеме. Защото при круизите различните държави сменяш различен климат, различен тип места и трябва да съобразиш своят дрес-код за тези места. Също така по-различното е, че е по-фитровито е времето, по-променливо е, така че трябва да имаме освен традиционните така яхтенски якенца, които ни предпазват от вятъра, някой шал за вечерта, аз предпочитам. А относно дрехите, там моята страст, моята любов определено са роклите. Даже сега знам с най-новата ми круизна рокля, която съм приготвила за следващият круиз. Да, ние двете сме облечени тематично. Тя е с широка и свободна круизна рокля, аз съм с тоалет за вечерта. За след вечеря, да. Да, аз така ги подреждам, броя колко дни, колко вечери, защото един е дрес-кода през деня, когато е топло, приятно, ние сме на разходка в дадената дестинация или почиваме, почиваме някъде по кораба облечена, или да. По яхтата. Да, там определено е спортно елегантния стил, също така ефирните рокли, равните сандалки, равните обувки. Може ли една скоба за зрителите ни, тъй като може би много малка част са се качвали на яхти, бих искала да кажем и двете с Йордана, че когато се качвате на яхта, без значение колко е малка или голяма, е липса на вкус и възпитание да ходите с обувки с високи токчета. Задължително трябва да си събуете бос. Ако ще да носите най-невероятните обувки на света, просто трябва да ги събуете, защото иначе ще убедите домакините, собствениците на яхтата. Това също са един от чара на яхтите, да. Където там е съвсем небрежен стила. Там вдигаш косите, обличаш най-удобните си дрехи, най-често къси панталонки, събуваш се бос и всъщност... Или туника, например, да. Да, туниките, тези
летните туники, които са към банските костюми, са едно добро да, решение. Да, ние правихме наскоро едно предаване за модата в банските костюми. Показахме едни страхотни рокли на дубки и такива панталони, които да, са да. Невероятно допълнение към банския, било то цял или половинки. И всъщност такъв тип е модата пък за яхти. Но да се върнем на круизната мода. Всъщност, всеки ден се получава един вестник на кораба, който да, е корабен. Да. Да, и в него има програма. И освен екскурзиите, които може да направите на всяко пристанище, всяка вечер е тематична, така че задължително трябва да имате официален туалет за тематичната вечер, включително и за капитанската вечер, която да. Е много важна. Трябва да предвидите, обикновено кораба изпраща тази информация предварително, дали имате една или две официални вечери, на които за мъжете се изисква. Дрес-кода е black tie, т.е. смокинг или официален костюм с папионка. И за дамите вечерна дълга рокля. Да. Т.е. това трябва да си има предвид преди да тръгнеш за круиз. Но така или иначе, всяка вечер, ако искаш да вечераш, понеже има по няколко възможности на един кораб да се вечеря, да. Може на палубата навън, може вътрешен ресторант. Но когато си в официалната бална зала на кораба, там след 6 часа не се допуска деним или нали, облеклото трябва къси, да е... Къси панталонки, да тениски, джапанки, облекло, да, не се допускат такива неща. Така че това са другите туалети, които започвам да подбирам, когато планирам круиза, за вечерните туалети. Така че късата черна рокля винаги е едно добро решение. Задължително трябва да имате в гардероба едни хубави сандали, като в случая аз препоръчам, както са моите, са с малко по-дебел ток. По-удобни са. С платформа, с по-дебел ток, да бъдеш по-стабилен. Има такива вечери. Обикновено круизите пътуват през нощта, като тръгват към 7-8 от пристанището, точно по времето на вечеря. Е много красиво, кораба отплава и ти гледаш как покрай брега заминавате към следващата дестинация и започва малко да полюшква и има дни, които определено трябва да се по-силничко. По-силничко люшка в някои дни. Даже бих казала на океанските круизи си люшка непрекъснато. Има едно такова, да, ти гледаш... Да, е приятно люшкане, да. Не знам, аз обикновено... Но не и за хора, които имат морска болест. Аз обикновено слепенка на океанските круизи, защото иначе има, ми става лошо. Има, лош, има варианти за решение, има и хапчета, на круиз ти помагат. Така че, да, и след втория коктейл вече не е ясно от кое е. Няма значение. Кажи ми, как подбираш банските си костюми? Основно на цели ли залагаш или можеш да си позволиш и половинки? Лично твоят избор какъв е? Аз съм фен на целите бански. За мен, не знам, аз се чувствам по-добре в тях. Смятам, че са по-красиви, особено за място като круизите, където покрай теб има много хора, има много деца. Смятам, че прекалено разголен вариант не е удачно за това място. Докато на обратно, на яхтите, там където е доста Обран кръга. Обран кръга, да. Там залагам вече на половинките, на нещо съвсем... А би ли ни казала класическите бяло и синьо като комбинация да спазваш за морската тематика или си позволяваш и други ярки цветове, десени като флорален, например, принтове, карета, раета? Какво е твоето виждане много, за... Или животински много, да, принтове, да кажем? Много харесвам класическия вариант, т.е. бели дрехи са винаги една много добра идея за круиз, мисля, и да, за яхта. Освен тях, разбира се, съчетанието с синьо или отделно с синьо и червено. Аз, например, много обичам винаги преди круиз или яхта слагам на ногтите, на краката, на ръцете червен лак и си взимам червеното червило, което в ежедневието аз никога не ползвам и много рядко въобще ми се налага, но за круиз винаги го взимам. Другото, което не споменахме, това са капелите.